Ива, кое е най-важното нещо, което трябва да знаят всички булки относно техният грим за големия ден? Най-важното е, че трябва да се съобразят с себе си. Не с модни тенденции, не с нещо, което е извън тях, или е модерно, или някой друг е направил, или това, което желая гримьора. Най-важното е тяхното лице и това, което ще предстои за самия ден. Да се включи това, че ще има снимки, това, че ще има много целувки, това, че ще има много танци и много различни неща, които са в един ден събрани. Много интензивен ден, който е пълен с редица неща, които трябва да са включени в това, че жената е гримирана на дадената булка. Казваш да се съобрази със себе си, но повечето дами искат да изглеждат като от кориците на списанията, не на всеки тип лице и на всяка кожа и на всеки цветови тип отива светлия сватбен грим, който традиционно се прави. Какво можеш да посъветваш нашите зрителки? Този грим се прави за снимката. Като погледнем корицата на списание и като видим самата снимка, той освен, че има различен грим от този, който е на улицата и се ползва в ежедневието или в сватбения ден, той има и фотошоп. Да не забравяме. Плюс това, повечето булки са живи хора, правят много неща и имат различни кожи от тези на моделите, които са снимани, така че да го имат предвид. Трябва да прикрият всички неравности, всички места, които не им харесват, да бъде съобразена, пак казваме, с това, че ще има камера, но и това, че ще ги снимат в цял ръст и този грим трябва и да се вижда, и да е красив. В моето съзнание сватбеният грим е изключително нежен, в светлите тонове. Какво обаче се случва с дамите, които по принцип са светли и с един такъв грим биха изглеждали буквално без? Да, понякога дами, които са много светли и не се гримират в живота, не искат грим. Или искат съвсем леко розовичко и нещо много нежно. Това нещо на една голяма снимка, с една голяма рокля до много хора, тази жена би се изгубила. Така че със сигурност е важно да бъдат подчертани очите и да се виждат тези очи, както и да има, примерно, червило или нещо, което да блести, може да е гланц, който да е безцветен. Въобще всички елементи на този грим да бъдат спазени, да има фондютен, да има руж, да има основа отдолу, всичко да бъде както трябва, за да може да издържи също така грима, защото много често някои хора, които танцуват повече, се съобразяват с това и казват: по някое време ми изчезва грима. Да, той не е направен много често да издържа всичките тези неща, които се случват. Каза подчертани очи. Задължително ли е да са в тази перлена светла гама или могат да се подчертаят и с тъмни, дори черни сенки? Да, естествено присъстват и светлите и черните. Може да се сложи светло на определени места и може да се сложи черно на други места, на които да се подчертае самото око, така че да изглежда наистина на една снимка истински присъствен грима. Знаем, че той колкото повече го снимаме и го гледаме на изкуствено осветление, толкова повече изчезва, така че със сигурност малко повече черно ще дойде добре. Всички бъдещи булки си мечтаят за ослепителен поглед и съответно прибягват до изкуствените мигли. Имат ли място те в сватбения грим? Стига да могат да преживеят с тези мигли часове наред, да. Естествено, булката иска да е красива и това е единствен ден, неповторяем, освен ако не направи няколко сватби, и затова те искат да имат всичко в този ден и да изглеждат красиви. Миглите са много добър вариант, но не е задължително. А кои са грешките, които виждаш в сватбения грим? Грешките са да не искат грим или да искат грим, който те си представят, че е хубав, но всъщност да не изглежда добре на камера. Или пък да правят много по-тежък грим, отколкото, както винаги казваме, крайностите. Да сме съвсем натурални и да сме красиви, като от снимката не винаги е печелившия вариант за булка. Освежаването на грима по какъв начин става, когато вече гримьора не е на разположение? Гримьора може би трябва да остави нещо, с което или да подсказва с какво трябва да се погрижи тя за грима си. Първо, грима трябва да е направен стабилен, да бъде с основата, с всичките му стъпки и евентуално гримьора да остави в същия цвят, същите неща. Това, което дамата прави през деня, е да слага червило. Тя си купува сама червилото. Много често става така, че гримьора слага червило, пък тя не го е предвидила този момент. Да си купят по едно червило предварително, такова, което ще им служи целия ден и ще е в тон. Затова се правят пробните гримове и всичките тези стъпки преди, за да видят точно кое е червило, точно кои сенки, за да няма смут и паника в самия ден.
Предлагам сега да ни покажеш нагледно как изглежда един сватбен грим. С какво започваме? Започваме с основата преди грима, която ние вече сме сложили. Тя прави сцепление на самия фондютен към кожата. Прави, така да се каже, го залепваме. Но всичко трябва да е много хубаво подбрано спрямо кожата, спрямо лицето. Цвета на фондютена също трябва да е едно към едно с лицето. Дори да има различия, правим така, че може да се гримира и врата, да се слее всичко, защото все пак ще има снимки. Добрата основа прави платното красиво. Оттам нататък започваме да подчертаваме нежността и да правим жената още по-свежа. Тук сме направили фондютен само и коректор под очите, така че да може да светне всичко и да можем да наслагваме след това пудрата и оттам нататък цветове. Много често съм виждала в сватбения грим буквално бяло под очите, за да изглежда сияйно, но пък на мен лично ми изглежда неестествено. Беше тенденция преди време, сега какво е положението? Слага се, да. Винаги се слага, за да не падат тогава, когато се сложи такова бяло, то задържа сенките и се изчиства и не се изцапва окото. Ако е прекалено бяло, вече това е друг проблем. Понякога забравя да го махнат гримьорите. Това е гаф. И затова хубаво е да е съобразено с цвета на лицето. И все пак, освен, че ще има снимки, да има и наживо. Хората ще ни гледат, ще се доближават до нас в този ден, отблизо ще наблюдават грима. Също така всички тези елементи трябва много добре да ги съберем и да се покажем красиви. Да видим очите, които ще направиш на нашия модел. Аз съм сложила коректор, който е отдолу на долния клепач, така че да не се... да прикрием сенките, да прикрием някакви такива тъмни неравности. Сега слагам пудра, която е безцветна по принцип, но когато се наслои, за да задържи падналите сенки, всъщност изглежда все едно е бяла. След това ще я махнем. Какви са цветовете, които си избрала за нашия модел? Избрала светло, много светло. Това е бяло, което ще сложа под веждите. Тук правим леко между вечерен и дневен грим, защото все пак ще се вижда и на вечерна светлина, и на изкуствена, и на естествена. И гримираме цялото око. Пляскави са сенките, все пак това е празничен ден, всички ни гледат с внимание. Тъмно, но не е черно. Това е, така да се каже, неутрален цвят, който малко ще направи тъмно окото, нали, по контура на окото, но няма да го направи много тежко. Така ще го освежи. Всъщност съм си дигнала. И за да може да се комбинира с розовите перлени цветове, които ще сложим после. Съобразява ли се цвета на сенките с цвета на очите или когато става въпрос за сватбения грим, общо взето на всички очи отиват тези цветове? Съобразява се с цвета на очите, на кожата, на роклята съответно. Роклята също трябва да е съобразена с цветовия ни тип. Ние не веднъж сме го казвали този цветови тип, че трябва да се знае, защото понякога роклята може да е снежно-бяла, може да е шампанско, може да е леко розова. Различни предпочитания имат жените, но как се определя? Като знаеш цветовия си тип, съответно ще знаеш кой цвят рокля да си избереш и всичко трябва да е в хармония, в синхрон. Очите са част от това. И когато грима се определя от очите и косата и роклята. Ако кожата е много бяла, с много сини очи и много светла, естествено розовите перлени, такива по-светли нюанси, с леко черен контур на окото. Но ако е по-топла кожата, по-тъмна, естествено, че малко по-златисти, малко по-тъмни тонове, защото няма да може да понесе много светлите. Така че всичко е съобразено с цвета на кожата.
слагам перлини розови, които вече да... Защото сега е много силен контура. Започвам да опушвам. Колко време трябва да си предвидят бъдещите булки за грим в деня на сватбата? Зависи какво са оговорили с гримьора и как работи той. И това ще го видят в предварителния грим, който се оговарят и правят, защото това е много важно, за да може да е съобразено и с косата, да може да е съобразено с обличането на роклята, което е след грима. Обикновено те се притесняват от това, че грима ще изсапа роклята или нещо подобно. Няма страшно, може да се сложи един нейлонов плик на главата. За кратко е, няма да се задушат и да се облече роклята, така че да не се изсапа абсолютно нищо и да не се развали самата прическа, защото самия нейлонов плик плъзга роклята, ако се облича отгоре и няма никакъв проблем. Ако се облича отдолу, не се засяга нищо, така че няма проблеми. И всъщност най-накрая се облича роклята. Това е много важно, защото обикновено се притесняват от факта, че с рокля и ще им е тясно, няма да могат да седнат и вече се е почнала сватбата с роклята. Облекат ли роклята, почва сватбата. Буквално. Може да се сложи... Задължително всъщност да се сложи на цялото око грим, но да се внимава за долната част, защото това е един емоционален момент от живота, в който булките плачат. И може да се сложи също водоустойчива спирала, за да не се разтича, ако много плаче. Пък от нея зависи колко ще търка окото, как ще се отнася към грима. По-добре е да свикне малко и така да не пипа очите и да не ги засяга, дори да има сълза, да я попие леко със салфетка, грима ще остане непокътнат. Обикновено така става. Единият вариант е да е с черен молив, за да е точно този контур, който казахме, че ще подчертаем. Другия е с сочна линия. Кой както иска и кой както може го прави и колкото ще издържи. И ако е много нервно окото и не търпи да се сложи очна линия, по-добре да не се прави очна линия, защото може да се обърка и то на момент, в който всичко е, така се каже, пагубно и като време, и като емоции. Затова много внимателно трябва да се избере дали ще е очна линия или молив. Някои жени са спокойни, не мигат, няма грешки, други обаче не са и затова избираме молив или очна линия. Сега с добавянето на спиралата, може тук вече са миглите, може да се добавят мигли и това, което много често препоръчвам на булките, да са снопчета, за да не ги дразни и дори да падне едно от снопчетата, да няма никакъв проблем. То ще е някъде в миглите. Така че снопчетата са добър вариант да се сложат. Снопчетата са трудни, ако се гримираме сами обаче, да знаят. Ако някой се гримира сам, аз не бих препоръчала да се гримира сама жената в този ден, защото е много голямо напрежението. Добре е водоустойчивата спирала. Тук слагаме обикновена, но тя е свикнала с грим, пази си го. Не слагаме мигли, защото има големи мигли, които с спиралата се подчертават, дори преди това да не сме ги видяли. И няма да сложа спирала на долните. Ще оставя само със сенки. Може малко да се сложи молив, зависи от окото. Сега ще махна това бяло нещо, което ни притесняваше. Ще го почистим, като го разнесем. Ако се събира, може да го направим и с пръст, да се почисти. Дори в движение в деня, ако някой го притеснява, някоя дама я притеснява това, че се е събрал някъде, може просто с пръста леко да го потъпка. Защото ние имаме мимики, правим нещо с лицето и някъде може да се събере грим.
Няма нищо лошо, живи хора сме. Затова ние сами си го коригираме, не разчитаме само на гримьорите. Плюс това понякога казват, то ми е като маска. Седи като маска, но всъщност отдолу грима той е жив, нали, мърда с лицето ни, ние го движим, така да се каже, и може да се събере. Добавяме ли допълнително пудра, ако има нужда? Да, в течение на деня може да добавим допълнително пудра някъде, където, нали, или се е махнал, или усещаме, че има влага. Добре е гримовете да са така подбрани, да са хубави, дори да се изпоти кожата, само да излезе отгоре и да попием. Или дори да се омазни себумата отгоре и да попием отново. Тогава, когато попиваме, може леко пудра. Как може да се носи пудра в този ден? Не е задължително да носим цялата пудра. Може да сложим върху 2 тампончета, такива от тези, които са памучните, малко пудра и да ги затворим като сандвич. И в продължение на деня, може и в пликче, може и в салфетка. Да си го отворим това нещо, да потъпаме лицето с пухчето и да го приберем. Така всъщност съхраняваме и не заема място, защото всички тези гримове първо бъркват, после, нали, не знаем, или да го дадем на някоя приятелка, шаферка, комата или който има чанта. Не е задължително да седи в напулката чантата. И всъщност така тя се грижи през целия ден за нейния грим сама. Много е важно ружовете и всички неща, които слагаме по лицето, да не са много бляскави. Защото ако си има предвид как ще бъде снимано, ако се направи черно-бяла фотография, всъщност на много силния блясък и на броката не изглежда добре. Затова ще се съобразим или по-скоро фотографа ще се съобрази с булката и ще се оговорят какви снимки ще има, за да се знае и грима. Всичко трябва да е много добре напаснато, така да се каже, всички да са в синхрон и да е ясно. Обикновено гримьорите питат, по-опитните. С ружа по какъв начин може да се скулптурира лицето, особено ако е по-кръгло, ако има нужда да бъде издължено? С руж не, обикновено се скулптурирали, изпудрили с фондютен, но в случай няма да го скулптурираме, само ще сложим руж на изпъкналата част на скулата, на бузата, така че да имитираме здраве, нали, там където са румени жените и не правим обикновено скулптурирането или малко повече наблягане на цветово промяна на формата и структурата на лицето е за снимка. Тук сме наживо и малко тези неща. Може да сложим по-тъмна пудра в контура в косата, така се стеснява лицето, но само това. Няма нужда да правим някакви много упражнения. И важна част от грима е червилото. Добре е да е или светло, което да подхожда и да отваря лицето, в зависимост от устата. Или да е такова, което е по-трайно, да се нанесе с молив и да седи много дълги часове. Защото пиене, целувки и така нататък, много са елементите в този ден. Може да има гланц само, който да е светъл и да покрие леко устните. Зависи от жената дали ще поддържа това, което е направено от гримьора преди да почне сватбата, или ще си прави. Това, което аз бих сложила, е малко по-силно червило, което да подчертава устните, но и с гланц, което да ги прави светещи, така че да може дори да се изтрие, да не е толкова фрапиращо. Има ли място червеното червило в сватбения ден? Сега да го поддържа и тъй като има доста горчиво, може много от червилото да отиде на други места, освен на устата на булката. Затова трябва самата булка да знае дали иска червено и как го иска. Олива добре поддържа червилото, защото е малко по-сухо и сякаш му дава контур, в който да се разположи червилото. Сложих малко червило преди това, за да умекне устата, за да не прескачам олива, защото много често е сух и наистина чертае не както трябва. Затова сложих малко преди това. Сега ще сложа за финал гланц, който да дава този бляскав перлен оттенък. Нежен, почти розово. И от тук нататък имаме прическа, рокля и бижута.